Добре, вече записваме. Добре дошли на моя първи вебинар. Точно в този формат за първи път го правя. Някои от вас, повечето от вас ме познават добре и знаят, че провеждам такива обучения. Говорила съм изключително много пред публика, пред видео, сама, с хора, но за първи път в този формат ще го направя. Затова се надявам да бъде много интересно. Сигурна съм, че ще се справя. Сигурна съм, че ще ви бъде и забавно. Защото съм подготвила интересни неща. Защо отново говоря за любовта? Точно преди една година за първи път направих своя ретрит. Той беше точно по темата за любовта и сега съзнавам, че темата също е за любовта. Защо? Защото като един типичен представител на зодия Риби и като... Само една секунда да мютна. И като моята Венера, планетата на любовта е в Риби, предполагам, че има много запалени по астрологията, като мен, нали, и вие сте такива, и знаете, че Венера е сигнификатор на любовта. Моята Венера е съвпад с моето Слънце. Аз съм зодия Риби, Слънце е в Риби и Венера е в съвпад с моето Слънце. Венера е част от моя характер. Всяка планета, която е съвпад с Слънцето, е част от характера на човек. Радвам се, че това не е Сатурн, защото тогава щях да бъда по-строга. Така Венера ме води към любовта, така че първата тема на вебинара ми ще бъде темата за любовта. Или по-скоро за синастриите. Защото това е едно от нещата, което при всяка една от консултациите хората питат за партньора си. Ще разберем защо това е така. Ще споделя екрана си и ще включа сценастрия. Ще включа... Само една секунда. Ще включа... Само ми потвърдете, виждате ли моя екран? Так, Виждаме, виждате. Чудесно. Аз виждам ли се? Виждате ли ме? Вие мен на вашия екран. виждаме. Добре, чудесно. Сега, темата на вебинара е "Всяка любов е написана". Защото смятам, виждам, знам, че винаги, когато гледам хороскопа на някого, знам взаимоотношенията как ще дойдат. Което означава, че някъде, някога, някой е създал такава система, в която можем да предположим какви ще бъдат взаимоотношенията между двама души. Астрологията е един прекрасен инструмент, който освен, че може да предсказва бъдещето, може да показва и именно това. Как да разчитаме партньора срещу себе си, как да разберем как ще се взаимодействаме с него и как да разберем дали човекът е подходящ за нас. Това, което е като голямата изненада и тези от вас, които получаваха имейл от мен, може би самите видяха, че много често говорих за една моя клиентка, една прекрасна млада дама, която от дълги години се консултира с мен и тя реши да разкаже собствената си история пред вас, защото ние по хороскоп видяхме как ще се развият нещата и точно тогава тя беше изправена пред избор. Преди няколко години тя самата ще се включи малко по-късно по време на разговора тук и ще ви разкаже какво видяхме, как го видяхме. И именно синастрията беше този инструмент, в който аз и дадах ориентация. Разбира се, хората, на които се е случвало това да го предвидим и да го видим в картите, са много. Но тук интересното беше, че когато мислех за семинара, кой да поканя, точно тя ми се обади се запише час при консултация. По принцип часовете за консултация при мен са месец напред, обаче точно в седмицата преди уебинара на мен ми се беше освободил един час. И всъщност казвам си, това ако не е знак от съдбата и в момента в който я помолих да участва, тя категорично се съгласи. Така че очакваме Елвира да се включи малко по-късно, аз ще й дам сигнал. Така, какво ще научим днес? На първо място, какво е синастрия? Много от вас знаят този термин. Синастрия най-обикновено, най-простичко казано, представлява партньорски хороскоп. Партньорският хороскоп е когато върху картата на единия партньор се наложи картата на другия и виждаме как се взаимодействаме двамата. А, Естествено, може би много от хората знаят и са забелязали,
че с един човек се чувстват по един начин, с друг по коренно различен начин. Ще дадем обяснение. Защо? Второ, три неща, които синастрията разказва и друго никое тестче не може да види. Ще видим неща, аз винаги твърдя и така много често казвам, че астрологията е вертикална наука. Аз много обожавам, много харесвам психологията. Самата аз много често се интересувам и съм също и треньор по емоционалната интелигентност, но психологията вижда хората хоризонтално. Виждаме, нали, може да видим в дълбочина и така нататък, но това, което звездите правят, че гледат от една по-висока позиция живота на човек. Неща, които не могат да се предвидят, те се виждат през хороскопа. Имаме модели, имаме подобни хора, като подобни, като маниери, като травми и така нататък, но астрологията показва уникалността на всеки един човек. Второ, трето, как да четем синастрия без да имаме опит? Ще се опитам така да ви обясня някои неща, дори и хора, които не се интересуват от астрология, как да отворят една натална карта. Знаете, вече има толкова много приложения в интернет, отваряме в някой браузър в интернет. Аз лично работя с програма Sotis и има и безплатна версия, въвеждаме данните и излизат планетите в какъв знак са, излиза картата в какъв дом попадат планетите и може много лесно да се ориентираме без да имаме предишен опит с астрологията. И другото, което ще ви бъде интересно, това е историята на Елвира, моята клиентка и от нейния личен жив опит. Но, предполагам, че има и хора, които не знаят коя съм или пък може би не ме познават толкова отблизо. Аз на първо място ще кажа, че съм зодия Риби, което вече казах, но съм на асцендент Стрелец. А, Поднасям цялата карта, поднасям цялата информация за себе си пред всички, нямам абсолютно никакъв проблем да разкажа, нямам тайни от света, така че асцендент Стрелец се изпяват и майченото мляко, така както се казва. Но искам да кажа откъде съм тръгнала. Някъде съвсем скоро бях пуснала един рил за себе си, за това, че започнах да уча астрология на 34 години. И когато някой ми каже, ох, много съм стар да променям живота си, не сте. Аз почнах и по-късно и да работя като астролог. Започнах да уча на 34, но няколко години по-късно започнах професионално да се занимавам с астрология. Дори още си спомням момента, в който вече бях родила първото си дете, защото за мен това беше някакъв големия смисъл на живота. Всички така казваха да родиш деца, да имаш семейство, това е големия смисъл на живота. Спомням се още до нас имаше един парк, до дома, където живея. Имаше парк и аз бутах бебето в количката и си казвам, това ли беше целият смисъл? Мисля, че има още нещо. Знаех се, че има още нещо. Сега е много лесно да учиш астрология. Има толкова много информация. Можеш от всякъде да намериш такава. Да, объркващо е. Но тогава, когато аз я харесах и исках да се занимавам с нея, нямаше школи. Търсила съм, наистина беше ми доста трудно, защото аз работих и в банка. В една система, която знаете и не знам дали хората харесват или не, но аз от кухнята съм виждала неща, които изобщо не отговарят за моето разбиране за живота, защото аз лично смятам, че в природата, в Вселената, въобще ритъма на живота е свързан винаги с различни фази. С фаза на растеж, с фаза на когато нещата умират, когато нещо се възражда. А в тази система аз виждах едно. Ние трябваше да гоним ръст. Не знам, всички знаете, чували сте за таргети, всички фирми работят вече с таргети, днес трябва да продадем толкова застраховки, толкова кредити, това. И ние всъщност трябваше да насилваме хората. Тези хора имат ли нужда от това? Системата ми беше трудна, непонятна. Аз никога не съм искала и дори за себе си смятах, че не съм амбициозна. В момента, в който ни открих астрологията, разбрах, че просто това е нещо, което разбирам как се прави. Не знам откъде. Има хора, които, и тук виждам и някои от вас са учили при мен астрология и знаят, и това усещане категорично няма с какво да се сгреши. Когато започнеш да учиш астрология, това е планетата на звездите, урановата наука, имаш усещането, че се я спомняш. Имаш усещането, че от някъде си го чувал това нещо, а това е истинският индикатор, че информацията, която получаваме е истинна.
Душата няма как да излъже за това. Така че, когато открих астрологията, моят живот тотално се преобърна. Аз естествено бях много смела, за да напусна тогава, когато всички ми казаха, ама това е толкова сигурна работа. Не, когато напуснах, започнаха да ме канят в училищата да разказвам за астрологията на децата. Ходих по училища, не едно. А, разказвах децата, виждах как, знаете, чувате, в училище децата имат лоша дисциплина. Когато бях там при тях, когато бях в училище, те непрекъснато 45 минути слушаха това, което им разказвах. Беше им интересно, което отново означава, че е нещо, което много вдъхновява. Астрологията вдъхновява. Астрологията подмладява човешкия дух. Дори видимо, дори и визуално. На куп много събития. Астрологията отвори изключително много врати пред мен. А, Последваха интервюта в телевизии, предсказанието през 2020, аз не преставам да го споменавам, защото тогава бях така сравнително млад астролог. Тогава си спомням, бях в Джумбо с децата, купувахме нещо по Коледа за празника и ми звънна телефона, потърсиха ме отново телевизия, от интернет, видяли някакво интервю съм давала, харесали сами и казаха, искаме да поканим вас. Ще говорите ли за прогнозата за 2020 година? Така че на 29 декември 2019 година бях в Нова телевизия и имаше един уникално труден стелиум. Стелиум означава повече от две планети, които са в съвпад, Сатурн, Юпитер и Плутон в съвпад. Това, хората, които разбират астрология, знаят, че е нещо голямо фаталистично. Дори честно казано, можем да го сравним с война или нещо от сорта. Това беше изключително труден стелиум, който нямаше начин да не даде отражение на целия свят. Всъщност аз това предвидих. Това прогнозирах. Ние астролозите и съветвам тези, които се занимават малко по-професионално с астрология, да не плашат хората, но аз естествено го казах по моя рибешки начин, малко по-деликатно, малко по-нежно, но всъщност казах, че годината ще бъде такава, толкова различна, че целият свят ще я помни. Дори накрая водеща каза, и сега, да приключим като с заключение за 2020, каква ще бъде? И аз казах, година, в която всеки ще усети голяма трансформация в живота си, без изключение. Така че прогнозата се сбъдна. Да, астрологията може да предвиди и това. И така, и до ден днешен аз продължавам да ходя по събития, участвам в различни мероприятия, ходим водещи. Това беше пък едно събитие за фешън. Астрологията е приложима във всеки един аспект на битието. От прогноза за войни, за икономически спад, за фешън. Аз направих презентация, свързана с модата в там някакви световни марки, какви цветове ще бъдат модерни за през годината. Тя е приложима, защото астрологията е науката за живота. Абсолютно всичко може да се види през нея. И така, години, след като започнах вече 10 години, откакто се занимавам с астрология, може би са и повече от 12 000 консултации, защото понякога ми се налага в един хороскоп консултации. На някои събития съм правила лични прогнози на 20 човека. Изключително много опит и много хора са минали през мен. Но това, което ме прилича най-много в синастрията и най-много така харесва в нея е това, че може да се предвиди какви ще бъдат взаимоотношенията между двама души. Двама души как ще си кликнат, каква е синергията между тях. И честно да ви кажа, понякога аз самата се отчудвам с каква точност може да се види как един човек влияе на друг човек. И понякога, дори и да има така наречените трудни връзки, те са за това, за да изградим нещо в себе си и да продължим напред. Аз твърдо вярвам, че хората са родени да намерят себе си, идентичността си. Аз не смятам като личност, като човек, като виждане за живота, не смятам, че един човек е роден за да бъде само с един единствен човек. Аз смятам, че ние се раждаме за да преживеем определен
определена опитност. Може да е цял живот с един човек, но ние се раждаме индивидуалности и през другия трябва да открием себе си, не да се сливаме изцяло с него. Това искам да го знаете. Какво правят повечето хора, които не разбират от астрология и които не ми се обаждат да правим анализ или не се обаждат на астролог да направят анализ, дали сме съвместими? Търсят съвместимостта по слънчевия знак. Много често в общите прогнози, в общите така, сайтове, примерно Телеца си пасва с другите земни знаци, с Козирог и Дева, Скорпиона с другите водни. Да, но не е точно така. Повярвайте ми, това е последното нещо, когато правя синастрии, което му обръщам толкова голямо значение. Слънчевия знак е нашия характер, нашата зодия. Слънчевия знак, зодията ни. Нашият знак, той показва нашия характер. Но в нашата карта ние имаме още 9 планети. И всяка една планета е част от нашата личност, част от нашия темперамент, ценностна система, усещане за семейство, възпитание, а, действие. И всъщност ние обхващаме цялата карта. Никога от мен няма да чуете и много често имам и такива запитвания, особено от хора, които нали, по-рядко си правят, не са запознати точно с астрологията, а каква зодия партньор да си търся. Това е голяма грешка, защото представете си, че вашия партньор е съвсем несъвместим знак с вашия, а пък луната му е в знак, който отговаря на вашия слънчев знак. Така че тук не гледаме по зодия. Хороскопите в интернет, предполагам, са точни. Вече има ChatGPT. ChatGPT допуска изключително много грешки. Може да даде правилна информация, когато знаеш какъв въпрос да му зададеш. Понякога, да, може да подпомогне нещо, но не може да интерпретира хороскоп. И когато имаш партньор, за да го разбереш, ти непрекъснато искаш да изследваш негови съобщения, какво е казал, защо е погледнал така. Така, синастрията дава отговори те, без да правим всичките тези неща. А, Това, което ви казах, представете си, знаците не стигат, казахме го също, когато говорим за хора от една и съща зодия. Много често хората казват така. Ама защо, нали, то е моята зодия, примерно, ти си Скорпион и аз съм Скорпион, ама сме толкова различни. Ами първо трябва да отчетем асцендента. Това е, това е първата индикация, ам, първото нещо, по което ние се привличаме с партньора. Това е нашия асцендент. Още когато влезете в някаква обстановка непозната, може да си кажете и се запознаете с нови хора, още първоначално и това абсолютно на всеки се е случвало, да си кажете, този човек не го познавам и много ми хареса, много ми допада. Не говоря дори за любовни взаимоотношения, говоря като човек, някой да ви хареса. Или пък да кажете, този човек за първи път го виждам, обаче изобщо не ми харесва. Това зависи от асцендента. Забележете, не от зодията. Асцендентът е начина, по който ни възприема човек. И знаете ли, че точно през асцендента можем да разберем какъв партньор ще очакваме. Затова малко по-късно. А, и всъщност ние това ще направим, когато се срещнат двама души, каква енергия се заформя между тях. Не ни трябва да намерим правилния партньор. Трябва да разберем или сенастрията ни помага да разберем какво е написано между нас. Каква енергия може да тече между вас. И понякога нещата текат много леко, понякога трябва време, понякога някои връзки са писани да са краткосрочни, а други дългосрочни и това на всичкото отгоре е описано в системата, наречена синастрия. Така, сега, това е като малка практика, малко упражнение. Ако някъде на компютъра отстрани, на телефона или нещо, си имате, може да си отворите програма астрологична или пък може пък да си ги знаете тези неща. А, Асцендентът, както одеве казах, е нашия външен вид. Начина по който се привличаме към партньора и се харесваме. Но асцендентът е нашето лице. Това е начина на нашето излъчването ни. Срещу асцендента стои домът на партньорствата, седми дом.
За хората, които за първи път чуват по тази тема, ще направя едно малко уточнение или ще отворя една голяма скоба. Ще кажа, че хороскопът или наталната карта е една окръжност. Тази окръжност е като кръгла торта, разделена на 12 части. Чисто може да се го представите. Това е хороскопа. То всъщност е снимка на звездното небе. По този хороскоп с тези 12 сектора са пръснати 10 планети. Ние, астролозите, работим с този инструментариум. Това е базата, върху която стъпваме, от която оттам насетне правим прогноза за... правим и прогноза, и интерпретация, и разбираме хората, и обясняваме кой какъв ще бъде. Когато отворим една рождена карта, винаги в астрологията имаме противоположни знаци и противоположни домове. Това е изключително така като база, върху която стъпваме. Та, асцендентът е нашата външност, а срещу него противоположният дом е нашия гръб, нашата сянка. Тоест, ние винаги избираме човека срещу нас да ни покаже какво носим като едно огледало зад гърба си. Да видим какво имаме ние отзад. Ние можем да разберем какво имаме ние отзад, когато някой дойде. Ние затова на партньорите си най-много се дразним. Ама изключително много, защото той показва какво ние не виждаме в себе си. Той ни показва сянката. Така че ролята на партньора в живота ни е категорично една от най-важните. Да, родителите, майката, бащата, но тук говорим и за това, което носим отзад. Та, знакът на седми дом показва в какъв тип партньор ние очакваме. Ам, като още едно уточнение искам да направя, че ние в целия си хороскоп притежаваме всички 12 зодиакални знака. Но те се намират в различни наши сфери от живота. Да кажем, ако ние сме асцендент Овен, нашият седми дом ще бъде в противоположния знак Везни. И всъщност всеки е чувал за везните, че обичат любовта, компромисни са и така нататък. Ако ние сме асцендент Телец, то нашият седми дом ще бъде в Скорпион. Всеки е чувал какъв е Скорпиона. Скорпиона означава криза. Човек, който е с асцендент Телец, ние можем да разберем за него, ам, че през партньорствата ще преживява кризи, ще преживява драми. Защо? Защото, знайки асцендента, ние автоматично ще знаем какъв е неговия седми дом. И ние ще предположим кой какъв партньор очаква. Когато асцендентът е близнаци, то противоположният ще бъде стрелец. Т.е. човека, който ние търсим, ще трябва да е наш вдъхновител, учител, авторитет, защото стрелец е авторитетният тип човек. Това е изключително лесно да се направи. Дори преди няколко дни направих един мини курс, който по асцендента да разберем какъв тип партньор да очакваме. Изключително лесно, достъпно дори за хора, които не знаят астрология. Така, съвместимостта не е по знак. Това е първата тайна, която разкриваме през този вебинар. Съвместимостта не е по знак, а е в цялостната карта. Истинската съвместимост е как домовете ще бъдат активирани от картата на партньора. А, тайната Мит е, че хората са съвместими по знаци. Аз още от едно време си спомням по списанията, още когато нямаше и такъв толкова развита интернет. Всичко беше по зодии. Зодия Риби с зодия Рак си пасва. Ако е зодия Везни, не си пасва, тези хора не могат да имат връзка, не е съвместимост. Това е мит. Ако беше така, щяхме да разделим всички хора на Земята 8 милиарда на 12 групи и край. Този пасва с този. Не работи така. Доста повече неща влияят, доста повече неща се гледат. Така че този мит, че си гледаме зодията, не работи. Пак казвам, аз в моя анализ е последното нещо, което не е последното, разбира се, то е много важно хората каква зодия са, но много други неща могат да се видят преди да стигнем до слънчевия знак. Така, какво е изключително важно? Да кажем, вземаме картата на партньора или нашата карта. Налагаме върху нашата карта, картата на партньора и наблюдаваме
в коя, в кой дом, в коя така наречена стая влиза неговото слънце. Най-важната планета в хороскопа винаги е Слънцето. Слънцето, да, това е нашия характер, нашата идентичност, за това е там, където сме личности, там, където искаме да блестим. Представете си, че се запознавате с човек и неговото слънце попада във вашия седми дом. Тоест, той отразява очакванията ви за партньор. Понякога съм имала консултации с хора, които връзката им се разпада, имат много трудности. Виждам, че синастрията им е трудна, но така поради някакви причини човека не може да се раздели, не може да продължи напред. Аз казвам това. Знаеш ли какво е някой да влезе в твоя седми дом? Слънцето му да влезе в твоя седми дом. Знаеш ли какво е усещането? Не знаеш. Ти трябва да го преживееш в този човек. Това е едно от най-хубавите неща да усетиш подкрепата, да имаш стабилност зад гърба си. Това е когато твоят партньор, неговото слънце, влиза в твоя дом на партньорствата, седми дом. Друго, което наблюдавам и когато виждам силна съвместимост е, когато Слънцето или личните планети, тук не говорим само за Слънцето, в астрологията имаме така наречените лични, професионални и висши планети. Личните планети са Слънце, Луна, Венера, Меркурий, Марс. Личните планети, обикновено, когато влизат в такива домове, като седми на партньорствата, пети, дома на любовта. Тук знам, че този човек някой активизира ли ви пети дом? Ще имате деца от него, ще искате да имате деца от него, например. Или ще отваря във вас страстта. Пети дом е на забавлението, на флирта, на секса за удоволствие. Този човек разпалва страстите. Усещате го лично този човек. Когато някой попада във вашия първи дом, Слънцето или силно влияние, много от планетите, ако на партньора влизат във вашия първи дом, той просто ви така, активизира, привлича ви, лично приемате. Всичко казано, видяно, направено от този човек ви е личен, важен. И осми дом е домът на кризите и трансформацията. Влизайки в живота ви такъв човек, много промени могат да настъпят. Това е дом на дълбоката интимност. Не е повърхностна. Това е там, където се сливаш и чак болезнено сливане има с партньора. Важно е как твоя партньор, коя сфера от живота ти активизира. Днес имах такава консултация, в които и двамата партньори си активизираха домовете на пътуванията. Аз дори не беше нужно да питам, въпреки че аз познавах от предварително историята, не беше нужно да питам. Тази връзка от 5 години е на път. И двамата партньори си активизираха трети и девети дом със слънцата си. Единия на другия и синастрията беше такава. Аз не знам тази връзка как да бъде по друг начин, освен по напът. И те бяха окей с това. Така че много, много работи тази тема. А, още една история имам. Една моя клиентка, някъде 38 годишна е. А, Тя е зодия Везни, той е зодия Рак. И честно да ви кажа, 12 години са заедно. Като съвместимост, ако трябва да четем нали, по слънчев знак, нали, това са им зодиите. Нищо общо като съвместимост. Но, а, когато наложих картата, неговата луна влизаше в нейния седми дом. Тоест тя това усещаше, партньорството от него. А неговото слънце в четвърти. Четвърти е домът на семейството. Домовете, за тези, които не разбират от астрология, може да си ги представите като различни стаи в една къща. Влиза този човек в тази стая и тя става активна. Отваря се. Отварят се вратите на стаята. Така че връзката имат две дечица, 12 години са заедно и на пръв поглед несъвместими слънчеви знаци, те имат доста силна връзка и много се разбират. Така че зодията е най-малкото нещо, което трябва да ни интересува. И другото, което можете да направите като едно малко практическо уроче е да си наложите върху вашата карта да видите партньора ви, неговото слънце. Какво активира във вас? В кой дом попада неговото слънце? А,
аз тази история, мисля, че на обучението момичета, мисля, че съм ви я разказвала. Тази история, че една моя приятелка преди години беше женена, имаше деца от един мъж и нейното слънце влизаше в неговия втори дом. В неговия втори дом, домът на парите. Докато беше с нея, паричките непрекъснато. Само една секунда. Паричките непрекъснато му растяха. Повишаваха му заплатата. Финансово доста добре беше, докато в някакъв момент след години се разведоха. Тя се ожени за друг човек. Вече 10 години е женена за друг човек. Нейното слънце отново попада в неговия втори дом. Единият човек от съвсем средностатистическа заплата, втория съпруг, заплатата му започна да расте, а бившия и съпруг се остана на такава заплата, която когато тя го напусна. Разбирате ли, че... тя не, че тя работеше с тях, просто присъстваше в живота им. Тя задействаше техният дом на парите. И на двамата, по някаква случайност, и на двамата. Така че погледнете във вашите карти, вашия партньор, неговото слънце, ако щете и луна, в кой дом активизира. Тези сфери от живота ви ще бъдат много, много задействани след появата му в живота. Между другото, синастрия може да се направи не само между мъж и жена. Синастрия може между майка и децата и може да е с приятели, приятелка, да видим кой какви взаимоотношения има. Изобщо да видим тази енергия, която тече между вас, дали е нормална, мека, дали то по принцип хората винаги усещат, но може да се разбере по синастрията как ще се развият взаимоотношенията помежду ви. Така че синастрия може да се направи не само между мъж и жена, партньорства. А, много често съм забелязала и това аз, понеже много обичам да експериментирам. Когато правя консултации, когато налагам нови хора, нали, които не са правили до сега хороскоп при мен, когато налагам техните карти, аз виждам кои домове. Примерно, някои от партньорите си активизират 10-ти дом. 10-ти дом е домът на кариерата, но това е домът и на реализацията. Много често такива хора пред обществото изглеждат прекрасно като двойка. Но когато партньора ви активизира домът на работата, влизайки в живота ви, на вас започва да ви върви в работен аспект. Получавате нова длъжност, от тогава започвате да се развивате, започват много активности да се развиват в личния ви живот. Понякога съм го правила това да питам хората, или човек започва, ако партньора активизира вашия девети дом е домът на висшето образование. Тогава човек започва да учи, вдъхновява се под някаква форма това присъствие, този човек, неговата енергия ви кара да се развивате. Така че това е нещо, което може да направите още сега, докато си говорим, може да се отворите някъде на телефона и да видите вашия партньор, Слънцето му в кой дом влиза. Луната и вече и другите лични планети. Но най-вече, нали, Слънцето и Луната. Друго, много често. Дари, питаш ли Да, нещо? здравейте. Да, може ли един въпрос, тъй като аз малко по-късно влязох, може и да си го казала, извинявам се, но какво означава в кой дом влиза? Ако моят съпруг е зодия Овен, моят Овен е в трети дом, означава, че неговото слънце попада в моя трети дом ли? Точно така. Абсолютно. Ага, разбрах. Да. Ясно, да. Да. Благодаря. Между другото, Дари, благодаря ти за въпроса. Абсолютно така. Налагайки го, ние виждаме. Трети дом, нейния, нали, например, трети дом. Между другото, в астрологията всеки дом не е в точните 30 градуса. Той може да попада и в четвърти дом. Твой четвърти. Защото може да по средата на рак да бъде. Но да, виждаме в кой дом ти е рака. Да, както в твоя случай. А, Защо? Да. Овена или рак, защото е асцендента рак, слънце Овен. Къде ти е Овена? Аз рак ли казах? Да, обърках се. Къде ти? Ага, да, да, и то, защото съвпадна, нали, с асцендента, реших, че нещо не съм разбрал. Не, лапсус беше. Аз дори не знаех, че е асцендент рак. Не, Овена къде му попада? Овена къде? Тоест, Да. гледаме слънцето му в кой знак е, къде попада при нас, коя зона е, кой дом е нашия Вашия. Овен, И примерно. точно тази зона при Луната, тебе се активизира. луната му къде е и в Да, кой дом попада да. неговата луна в моя хороскоп. Точно така, в твоята карта.
Тези теми в твоя свят Да. стават много активни след появата на партньора ти в живота. Значи казахме, Слънцето е най-силното, затова казвам като пример Слънцето. Но това може да е Луната, също гледаме Луната, тази тема също ще е активна, влизайки той в твоя живот. И така, защо привличаме един и същ тип партньори? Това е другия въпрос, който много често хората ми задават. Защо се на мен ми се случва? Защо... ам, сега ще го кажем това. Момичетата, които са учили при мен астрология, може би вече се досещат. Защото отговора не е в партньорския хороскоп, а в нашата индивидуална карта. А, които много често това не е само при един човек, не е при една жена или при един мъж. Много често историята се повтаря едно към едно. Това случи ли се, проблема е, ако мога да кажа проблем, отговорът по-скоро е в наталната карта. Или ние, за да привличаме определен тип партньор, означава, че има нещо, което трябва да отработим. Не с един човек. Ако ние се разделяме с него, идва друг. Не е случайно срещата на един и същ тип партньор. Първо, какво трябва да видим в рождената карта? Нали, казахме, че по наталната карта ние гледаме какъв тип партньор ще привлечем. По наталната карта, за да направим първо синастрия, си гледаме нашия хороскоп. Нашия по-отделно и на партньора по-отделно. В мъжка карта, за да видим един мъж, какъв тип жена ще хареса, гледаме Венера и Луната. Мъжа винаги избира такъв типаж жени, каквато е Венерата. Примерно, Венера е планетата на любовта. Това е типа любима, любовница, който един мъж търси. Ако неговата Венера е в лъв, само си представете лъва какво е. Лъвът. Вие дори да не разбирате толкова, знаете лъвиците какви са. Ярки, демонстративни. Това са жени, които са с авторитет, красиви, правят впечатление, гримирани. Примерно ви казвам, Венера в лъв. Такъв мъж, който има Венера в лъв, ще харесва такъв тип жени. Гледаме Луната каква е. Ако Луната е в Близнаци, да речем, Близнака е знак на комуникацията. Ще търси жена, която няма да държи толкова да е добра в домакинството, а с която ще може да споделя. Защото Близнака не е да готвя вкъщи, а да разговарям с някого. Този мъж ще има нужда от това. Но, ако същия мъж има луна в рак, това е най-силната луна. Силната луна означава отношение към семейството. Този мъж с луна в рак ще търси жена, която да е домакиня, с която да си стои от дома. Тоест, отговорите на въпросите ще бъдат какъв тип жена харесва, когато гледаме Луната и Венера. За любовните триъгълници мога да кажа нещо малко по-нататък, ще ви го обясня. В женска карта, какъв тип мъж една жена харесва? Гледаме Слънцето и Марс. Слънцето в нашият хороскоп, освен нашия характер, това са всички мъже в живота ни. Но най-вече бащата, баща ни и съпругът ни. Мъжете, които харесваме. Първата връзка с човек от противоположния пол винаги е бащата. Обикновено, когато видя проблеми в отношенията с бащата, с партньорите, много от клиентките питат защо така се случва в партньорството. На първо място обръщам внимание на Слънцето. Как е аспектирано? Трудните аспекти говорят за неизчистени ситуации с партньора. И затова ви казвам, че жена, която има, нали, примерно, затруднение с мъжете, обикновено е имала трудна връзка с бащата в детството. Първата работа е да поработим върху себе си, за да не привличаме едни и същи партньорства, за да не привличаме едни и същи връзки. Ние трябва да разберем какво е било, кое не сме простили с бащата. Може би всички сте чували за Сатурн, чистача на кармата. Обикновено трудните връзки са, когато Слънцето прави някакъв труден аспект с Сатурн, някакъв труден аспект с Плутон. Това е дори карма по рода ни, по бащина линия. Много често, когато видя такива плутонови ситуации, тази тежка планета, в астрологията Плутон наричаме Божията воля. Това е една планета, която си носи тайна.
Тази тайна може да бъде в рода. Много често ги пращам на констелации, на семейни констелации, на регресии, за да могат да разберат какъв е въпроса. С Плутон тайната не е явна. Ние не можем да разберем какво е. Може да сме носители. Тоест проблем може да не е в нашия живот тук и сега. Може да идва от преди наследен. А, аз предполагам, че вече това е толкова актуално и модерно и дори да не вярвате в констелации или в минали прераждания, за регресиите става въпрос, а, то вече има научни доказателства, има така наречената наука епигенетика, която казва, че силна емоция, преживяна в нашите предци, тя се носи в рода до девето коляно. Носи се капсулирана, ние преживяваме някаква емоция, но не можем да се обясним. Така че по хороскоп може да се види точно това. Кой човек, какво е преживял и съответно да го насочим през съответния специалист. Ние сме астролози или поне любители астролози и не можем да знаем всичко, така че може да се види и това. Когато в женска карта, Слънцето, когато Слънцето има трудни аспекти, жената, защото говорим сега в случая за женска карта, жената трябва да прости на баща си, да прости нещо, което е била наранена, дали е бил изоставил, дали е нещо от сорта, дори да е починал, пак може да му прости. Така че тук работим с този принцип. Слънцето е бащината фигура. При някои жени, когато Слънцето е в по-силен знак, означава, че търси в мъжа бащината фигура. А Марс е планета, която показва, тя е мъжката енергия на мъжа, който е мъжкар, лидер, действа, той взима всичко в свои ръце. Това е по-скоро този бизнесмена, такъв тип мъж. Ако в една женска карта Марсът е по-силен, жената иска по-мъжки тип партньор. Ако е Слънцето, търси по-покровителствен тип партньор. Какъв е проблема? Не е проблема в това. Проблема е, че ние не познаваме себе си. Много често жената си мисли, че има нужда от един тип партньор, а всъщност картата й показва съвсем друг. Откъде идват тези разминавания? Идват от обществото, в което живеем, възпитанието, което сме получили, средата, в което сме израснали. Вие виждате и непрекъснато текат различни обучения за женска, мъжка енергия и така нататък, какво трябва по правило да искаме. За мен правила няма, има до такава степен, в която, познавайки себе си, да спазваме енергията на нашата карта. Ако някой ни е казал, че трябва мъжа да е по-активен, по-борбен, да това, жената може да има такива аспекти в картата, които да показват, че има нужда от по-слаб мъж. Тоест, ние трябва добре да познаваме картата на хората. Тоест, синастрията не е изцяло определяща. Ако в наталната карта има предразположеност за по-свободни отношения или предразположеност за трудни връзки, то неминуемо ще се и привлича един и същ тип партньор. В случая историята, това, която съм ви подготвила е че моя клиентка имаше един и същ типаж партньори. Нали, тя дойде с тази заявка. Се не ми върви, на на едни и същи партньори попадам. И аз, когато разгледах картите на тримата, това бяха коренно различни. Нямаха нищо общо мъжете, които тя привлича. Нито по професия, нито по характер, нито по зодия, нито по луна, по нищо. Единственото, което беше общо между тях е, че Сатурн правеше съвпад с нейната луна. Тоест, Сатурн е чистача на кармата. Тя имаше да учи уроци с тези мъже. Да ви кажа, че Сатурн не е лесен. Той обикновено дава сериозните отношения. Без Сатурн няма сериозни връзки, така че до някаква степен дава влечение, сериозно. Нали? Тя ги харесва тези мъже. Но това, което тя се чувства с тях, е, че чувстваше се много мъничкава с тях, много несигурна, потисната. Сатурн е контрол, контролирана от тях. Тя влизаше в ролята на луната дете, а те в ролята на Сатурн, строгия учител, изискващите мъже. Когато обясних какво се случва, тя естествено имаше такава предпоставка в наталната карта. Тя среща такива мъже, за да може да се отработи травмата. Тя самата имаше Луна квадрат Сатурн. И на нея и беше много така. Имаше си някои неща лични, които трябваше да отработи, да
проработи, за да спре да привлича един и същ тип мъже. Тези, които я смачкват. Така че обяснихме го през астрологията. Нямаше как да го видим само през психологически анализ. Трябваше да го видим буквално като потвърждение за това, което тя усеща. Сега, още едно малко упражнение. Предполагам, че си знаете знака на Луната, ако не пак може да се го проверите. И ако вземете знака на вашата Луна, Луната означава семейство. Как се чувствате спокойни и уютни? Къде се отпускате? Представете си за тази клиентка, която ви обясних преди малко. Тя не е имала тя е имала Луната е искала отпускане, а Сатурн непрекъснато е изтягал. И тя в компанията на тези мъже не е могла да бъде себе си, да се чувства спокойна. Но ако знаете вашият знак на вашата Луна, може да видите дали неговото Слънце, Слънцето като по-важна планета, дали прави съвпад, дали е в същия знак като на вашата Луна или е в противоположния знак. Защото ако е така, означава, че имате силна свързаност и привързаност. Светилата ви да правят аспект, това е нещо изключително силно. Вашата Луна със Слънцето на партньора. Това е едно от най-силните индикации за съвместимост или за връзка между двама души. Да се кликнат двама души. Ако вашите планети не са кликнати в хороскопа, това означава, че вие също ще го подминете този човек. Ние понякога се свързваме с хора, с които ни е трудно, ние не се свързваме само за да ни е лесно. Да. Така, само една секунда. Някакви въпроси? Някой има ли въпроси до тук? Ако искате да зададете въпроси, може да го направите. И така, синастрията е нещо, което може да се научи. Може да се научи да се чете така, както четем наталната карта, както четем прогнози, както можем да правим прогнози или както астролозите правят прогнози, така и синастрията е този раздел, в който можем да прочетем кой с кого си влияе. Сега, много хора казват, че синастрията е само за астролози. Да, на нас ни е по-лесно, разбира се, защото познаваме нещата, но само с 2-3 мънички неща, които ви казах сега, вие можете сами, ако срещнете някого, да отворите и на прима виста да си видите нещо. Тоест, не е нужно да познавате цялата система, за да предположите този човек какво ще ви задейства. Сега, аз лично, когато учих астрология, имахме такъв казус, такъв случай, в който имаше и по-млади хора. Аз тогава бях женена, когато учих астрология, но те срещнат някого, веднага отварят синастрията да видят и ако не виждат някакви хубави неща и въобще не продължават връзката. Аз не съм много сигурна дали това беше добре, защото те много опит пропуснаха по този начин. Така че, но въпреки всичко, ако човек знае някои основни неща, структурата по която да се води, какво точно да гледа, коя планета, къде да стъпва, какво може да се предполага от това, какво ще бъде следствието, човек сам може да се разгадае синастрията. Да разбере първоначално дали този човек се струва вниманието му или не. 5 стъпки, по които ще четем синастрията. Първата, най-важна работа е да видим наталната карта. Наталната карта, както преди малко ви обясних, носи всички отговори. Това е матрицата, с която се раждаме. Матрицата, с която функционираме. Само когато погледнем нашият 7-ми дом, значи, знаейки асцендента, противоположния е синастрията. Противоположния е дома на партньорствата. Така наречения десцендент, може да го четете някъде. Веднага може да видите планетите, които стоят в нашия 7-ми дом, показват очакванията ни към партньора. Колкото повече планети имаме,
толкова повече очаквания имаме към партньора. Сега, като си отворите хороскопа и не си видите планети в дома на партньорствата, това не значи, че е лошо. Въобще не искам тези неща да се мислят. Нямам планети не означава лошо. Това е просто нямаме планети вътре. Нямаме акцент върху тях. Пък и в крайна сметка, ако са трудни планети, защо са ви да са там? Така че няма да се плащи, ако нямате планети, или пък да се плащи, ако имате. Много често планетите в седми дом показват типажа партньор, който искаме да имаме в живота си. Гледаме стихиите. В астрологията има стихии: огън, вода, въздух, земя. Тези стихии означават м, темперамента, общия темперамент. Въздушните хора. Комуникацията, това трябва да се знае. Между другото, в курса на асцендента абсолютно всички стихии съм обяснила. Въздушните хора какви са. Водните хора са чувствителни хора. Ако седми дом ви е в воден знак, означаваме, че държим на чувствата повече. Ако седми дом или планетите в седми дом са в земни знаци, държим този човек, партньора ни да бъде финансово обезпечен. Финансово обезпечен. Много често казвам на жени, които имат седми дом в Телец, в Козирог, в Дева, важно е партньора да бъде стабилен материално. А в днешния свят да си стабилен материално означава да имаш финанси, пари, апартамент. Защото ако сме възпитани така, че да си материален е лошо, такива жени няма да бъдат щастливи в любовта. Няма да бъдат щастливи в партньора. Затова аз ги съветвам. Да, за тебе е важно партньорът ти да има финанси и да бъде стабилен. Това означава, че той ти печели уважението. Но не всички са така. Други искат да има повече чувства, любов и взаимоотношенията, да можеш да разговаряш пък други въздушните. Тоест, ние трябва да знаем тези неща, да видим стихиите. Да, десцендента, седми дом показва какъв тип мъж търсим. Другото, за да четем синастрията, трябва ни да знаем какъв образ виждаме на партньора, когато анализираме Слънцето, Луната, Венера и Марс, това, което ви обясних преди малко, и после да направим синастричният анализ. Синастричният анализ, аспектите между планетите. Какви са? Защото планетите, освен че могат да бъдат в домове, те образуват и аспекти помежду си. И така, дойде ред да поканя Елвира да се включи. Елвира, тук ли си? Здравейте, само секунда да Да, оправя здравей! цялата техника. Да, много Да, ми е приятно, че да. ще бъда с вас днес. Сега ще ни разкажеш твоята история. Аз те представих в началото на нашия Да, аз бях разговор. тук, чух. Да, и благодаря ти, че се съгласи, благодаря ти, че отдели време. Здравей! Здравейте. Това хубаво слънчево момиче, много се радвам. Ние никога не сме се виждали лично. Надявам се, Да, ако идваш към Бургас, да ме се обадиш, но както с много мои клиенти ги чувствам толкова близки. радвам Част се. от моя живот. Така е, да, вече толкова години комуникация и то все е важна. Да, за важните етапи. Да, Значи, този месец и следващия, юли и август, съм канена на две сватби на мои клиентки. Значи, това е ожени страхотно. ги, да, ожени ги и така нататък, така че вече съм почетен гост на сватбите им. Да. Заповядай, давам ти думата, ще спра да говоря. Ами, какво да ви кажа? Нали, тя, Валето, така да кажем, малко спойлна историята с крайния избор току-що. Но ситуацията беше такава, че допреди това първо запознанство с Валето, никога не бях ходила на астролог, някакси случайно говорихме с една от моите приятелки, нали, че тя е ходила, че много я харесало и реших я да се запиша. И така, то пък докато имаше свободен момент, беше тъкмо... Аз уж се бях записала да я питам за работни въпроси, понеже тогава тъкмо завършвах, нали, имах съвсем други неща в главата си. И междувременно имах едно гадже, обаче, който на теория изглеждаше абсолютно перфектен, нали, няколко години по-голям от мен, с добра работа, кариера, всичко. Така, частта за материална обезпечеността, която Валя спомена преди малко, нали, страхотна, възпитан. Абе, всичко идилия, пълна, нали. А, Тя си го харесвах към него момент.
Обаче бяхме скъсали така, но всички знаете, че в тия години, извинявайте само да си спра звука, защото нещо тук се активизира, не искам да ви притеснява. Така. Нали, в тези по-млади години, къде сте се разделили с партньора, събирате се след една седмица, нали, не е нещо, което знае колко трайно. Но в точно един такъв период започнах повече да се общувам с един мой колега от работа и някак си започна да ми бъде все по-приятен и по-приятен, ама май не го разглеждах сериозно към него моменти, дори се сещам като май бях задала на Валето въпрос, ама аз наистина ли го харесвам? Нали, например, имаше нещо такова сега и тя ми вика, ми да. Там съобразно, не знам какво беше видяла към него момент на картата. И така в общи линии, за мен най-интересното, което беше към него момент е, че тя не ми каза, ти трябва да избереш единия или другия, защото така, а ми каза, ти можеш да бъдеш с всеки един от тях, с който пожелаеш, просто ми обрисува какъв би бил живота ми с всеки от тях по различен начин. Да кажем, например, с бившето гадже. Тя ми разказа някои неща, които се едно с нощи е била с нас и ги е чула, от което аз бях така много втрещена. И съответно ми обясни, че Валя може тук да кажеш, нали, еди коя си моя планета, прави тригон, може би, с нещо от неговите планети. И съответно, ако в бъдеще ние имаме деца с този човек, на нас въобще няма да ни бъде лесно, защото аз ще искам да ги възпитавам по един начин, а той ще иска да ги възпитава по друг начин, просто защото ние гледаме в съвсем различни посоки и нашите ценности са различни. И това би създало изключителни затруднения, просто чисто битови. А в крайна сметка, битът е една огромна част от нашето ежедневие. И същевременно ми даде пример, че с колегата, към днешна дата съпруга ми, нали, всичко би било много по-лесно, тъй като ние имаме много съвпади. Съобразно си Настя тогава ми разказа, нали, кои неща къде се разполагат и защо ние гледаме толкова еднакво на живота. И честно казано, нали, след като вече бяхме гаджета с мъжа ми, аз си казах, то наистина може да се случва лесно, не е било необходимо да бъде толкова трудно, колкото са били връзките ми до сега, защото очевидно е с правилният човек и сме в хармонични отношения просто и наистина виждаме нещата по един и същи начин. И да кажем, ако с предходно гадже, нали сега сме имали спор от ляво или от дясно, трябва да преминем на нещо си, с мъжа ми винаги просто сме си вървяли от една и съща страна. Разбира се, метафорично казано, нали, но това е. Да. В общи линии. Да, точно така. Към днешна дата, вие миналата година случихте брак, нали така? Да, точно така. Точно така, миналата година. Колко години преди това бяхте гаджета? Аз вече ми се губят. 3. 3 години. Значи, смятай и Да. ти преди това. Да, от доста години. Много ти благодаря за включването. Няма защо, Аз да ме беше и удоволствие. много се радвам, че така обърнах ми внимание. Аз си спомням, че в периода, в който ние говорихме за колегата ти, започваше ретроградна Венера. Да. Тогава мислихме дали, ако те целуни на първа среща и ретроградна Венера, брои ли са? И аз казвам, не знам, трябва да видим или просто му кажи. Тя каза ми, какво да му кажем? Кажи му, че астролога не ти дава да го целуниш. Нещо такова. Сещаш ли се? Да. Една такава история. Аз, понеже отдавна бившия и партньор изобщо не е тема на нашия разговор, но и помолих да се сети рождените данни. Сега за целта на вебинара разгледах неговата карта. Интераспектите са тези. Благодаря ти, Елвира. Много ти Моля, благодаря за моля. включването. Беше голямо Може удоволствие за мен. да се отдъхнеш. Да, те искам да разкажа за бившия ти партньор, бившия ти приятел. На пръв поглед, наистина, самата му карта, той няма някакви такива проблеми, но въпросът е, че има един аспект. Тук говорим за интераспектите в синастрията. Нейни планети и негови планети как си взаимодействат. Има
три аспекта, които категорично са супер неблагоприятни да ги имате в картата с партньора си. Сега в случая аз съм отворила тук картите и гледам. Марса на единия, Марс е планетата на войната, на гнева и на отстояването. Марса на Елвира прави квадратура, напрегнат аспект към Марса на бившия партньор. Това е изключително конфликтен аспект. Този аспект е един от най-непрепоръчителните, защото всяко едно съвместно решение ще бъде съпроводен с битки преди това. И това носи голямо напрежение. Ако видя в картата на двама души този аспект, категорично им казвам, че е много труден. Защо? Няма да се чувстват добре. Това е проблем. Другия проблем, който беше между тях двамата е, че Луната на Елвира, казахме, Луната е там, където се отпускаме. Прави съвпад с неговия Сатурн. Буквално се чувства контролирана, ограничена, затворена от този човек. Докато при съпруга ти, с нейния съпруг сега, те имат... всъщност много се промениха и двамата. Аз се шегувам или не знам, не се шегувам, че той направо е разцъфнал откакто е с нея, но то наистина е така, защото пък Слънцето му там пресича по един метод аспектите. Но те наистина двамата много се трансформираха, но те имат еднаква ценностна система. Венера. Венера отговаря за ценностната система. Те имат еднаква такава хармонична. Единия иска нещо, другия го разбира какво иска другия. Така че тук говорим за съвместимост. Избора, който тя направи, беше свързан, предполагам, повлиян или подтикнат от това, което видяхме в синастрията. Мисля си, защото аз виждам и, че тя би се привързала към предния си партньор. Може би щеше да му даде повече време и внимание, но това, което обърна играта, беше анализа, който направихме двете с нея. И това решение, което тя взе. Така че, иначе, това, което ви казах по-рано, слънчевите знаци. Мъжа на Елвира е, сега секунда, той е Везни, а Елвира е Рак. Рак и Везни. Съвсем като цяло, нали, с различна стихия това. Другите неща ги свързват. И така, три пътя, които можем да се развием от тук нататък. Когато човек иска да търси синастрията и да я разбере, може да продължи да си търси в интернет, да си чете от тук, от там. Аз много често така съм виждала такива хора, които от тук вземат информация от там, но им липсва система. Когато търсиш информация от тук, от там, имаш склонност много да се объркаш. Другия вариант е да се объркаш, защото ти не знаеш къде идва тази информация и не знаеш дали е подкрепена с реални доказателства за това. Може да си правиш индивидуални консултации. Аз с удоволствие обичам да правя синастри. Да, чакаме. Чакат си хората часовете, докато им дойде реда да ги разгледаме. Пак казвам, че много време се чакат, много хора се чакат за часове за консултация. И другото е да научиш системата. Система, в която точно и ясно знаеш какво да погледнеш, откъде да погледнеш, пак ви казвам, има аспекти, които са много трудни, които не са непрепоръчителни за партньорства. Да знаеш какво да разчетеш през системата на синастрията. Всяка любов е написана, моят само една секунда, само да спра. Моят курс, който съвсем скоро създадох и който искам да ви представя тук и сега, и той касае точно астрологичния анализ. Астрологичния анализ не, синастричния анализ. Как се прави синастрия? Този модул, този курс е съставен от 5 модула, плюс един специално внимание отделих за любовните триъгълници. Толкова често се случва темата за любовните триъгълници, толкова често няма консултация, в която да не разглеждам повече от един хороскоп. Това съвсем сериозно ви го казвам. Един партньор. Тоест, тук не гледаме само за един партньор. Аз винаги гледам за минимум двама партньори допълнително. И това няма значение мъж или жена. Хората търсят себе си през партньорствата.
Искат да се дадат обяснение през тях. И това е нещо, което много често се обяснява. Аз лично смятам, че предпоставки за любовни триъгълници има в рождената карта на хората. Тези предпоставки, които съм видяла и които най-често съм се сблъсквала в практиката си, съм ги описала в целия курс. Описала съм това, което аз виждам, че много често работи, но съм включила и теорията на една много известна психоложка, Лиз Грин се казва. Тя е основател на Астродинст, мисля, че беше нейният сайт. Това е един астролог-психолог, която има много написани книги, от много години стар астролог е, много лекции има издадени. И темата за любовните триъгълници съм я включила и там, по нейната теория. Част от нещата съм окей с това, други не съм напълно съгласна, затова съм ги разделила точно за любовните триъгълници по Лиз Грин и по моето, това, което аз съм виждала, че работи. Но тя много хубаво обяснява любовните триъгълници и изобщо триъгълниците, каква е динамиката между триъгълниците, чисто по психологически модел. Включила съм и печатна лекция за това и цял видеоурок по тази тема. Ам, Какво се включва в този курс? В модул 1 съм описала как се работи с натална карта. Имам предвид, това е за хора, които дори да нямат понятие от астрология, да влязат, откъде се намерят програмата, как да влязат в браузъра, къде да натиснат, как да се построи картата, коя програма могат да отворят. И стъпка по стъпка, следвайки моите указания, да се създадат наталната карта. Но има и такива, които знаят това как се случва. Направила съм и такива разяснения. Обяснила съм символите на планетите, коя планета как изглежда. Знаете как изглежда Слънцето, знаете как изглежда Луната, така че всички планети да знаете, като отворите една програма, да видите всички планетки как са наредени, как изглеждат и как да видите на Слънцето кое е или пък Венера. Пети дом и как се влюбваме. Описала съм всеки един знак на върха на пети дом, защото когато се влюбваме, при нас винаги се отключва пети дом. Ние не се влюбваме по партньорския си седми. Пети дом е дома на любовта. Всички в нашия хороскоп си имаме дом на любовта. Някои трудно допускат до сърцето си. Примерно пети дом в Козирог. Или планетата Сатурн, като стои в пети дом. Трудно се влюбват, трудно допускаме. Трябва ни много време, за да влезем във връзка. Има такива, които се влюбват огнено и темпераментно. Така че по пети дом се влюбваме, но по седми дом създаваме партньорски отношения. Описала съм какъв е образа на партньора спрямо Слънцето, Луната, Венера и Марс. Това, което казахме. Да погледнем какво очаква един партньор от една жена, гледаме Венера и Луната. Какво очаква една жена, гледаме Слънцето и Марс, а пък жената обратно. Синастрия. Интераспектите на планетите. Това, което съм обърнала много голямо внимание, е точно на тази тема. За мен това е изключително важно. Коя планета на партньора прави аспект към друга планета на партньора? Тези аспекти, всъщност какво са аспектите? В картата си, във всяка една натална карта, ние имаме 10 планети. Те стоят на някакво разстояние помежду си. Разстоянието се измерва в градуси. Тоест, еди колко си градуса означава аспект между планетите. Например, 120 градуса между планетите е хармоничен аспект, т.е. много леко тече комуникацията между двете планети. Ако отстоянието е 90 градуса, е труден аспект. Това са аспекти, това са за тези, които се чудят, не са запознати толкова детайлно с астрологията. Това са едни чертички в наталната карта между планетите. Те показват как тече енергията помежду ни. И ако тече трудно, това ни носи напрежение. Ако е хубав аспект, хармоничен аспект, тече леко енергията между нас. Другото, което се прави, кои планети
Тези планети в домовете на партньора, като влизат, какво означава? Това също съм го обяснила. Когато отворите картата и когато погледнете всичките планети на партньора, в кои домове преминават, вие виждате какво този човек задейства във вас. Както Елвира каза, нали, как ще възпитава детето или как ще, примерно, как ще имат общи цели и ценности, то се вижда по хороскопа. Аз, без да познавам хората, съм го видяла и съм го казала. Така че интераспектите са изключително важни като взаимодействие помежду ни. Помежду ни с партньора. Кои планети къде преминават? Ам, и друго нещо. Защо съм написала първи и седми дом? Седми дом разбрахме, че е домът на партньорствата. Първи дом, както казахме, това е външния вид на човек. Това е домът на Аза. Привличането става по първи дом. Когато има голямо значение дали планети на партньора попадат в нашия първи дом или наши планети попадат в неговия първи дом. Има голяма разлика. Тази разлика съм я обяснила в курса. Защото понякога ние сме привлечени от партньора, но понякога той може да ни влияе по негативен начин. Ако активизира първи дом с нехармонична аспектация, това означава, че той може да ни манипулира. Той да знае, че ние сме като пластилин в неговите ръце. Много често сте чували за токсичните връзки. Това също го гледам. Нали, може да е токсичността да е свързана с това, че единия манипулира другия. Има определени аспекти, които го показват в картата и съм го обяснила там. Това, което е безценно и което съм включила, са може би около 2 часа записи а, така с практикум и работа с карти на реални хора. С мен аз съм анализирала, може би 14 карти имам включени на реални връзки, на реални хора в среща. И там едно към едно ще видите какво аз виждам, как го интерпретирам и нали, налагам едната карта, разглеждам картата на единия, разглеждам картата на другия, налагам картите един върху друг и правя така наречената синастрия. На пръв поглед пред очите ви може да видите как се случва това. За любовните триъгълници, между другото, да, в отделен модул го направих, защото това е тема, която, пак казвам, за мен това е супер важна тема и много често се включва в живота на хората. Практикума с реалните двойки. Да, две пълни видеа съм направила. Да, те са най-дългите видеа, между другото, но винаги може човек да си ги спира, да си продължи по-нататък, да си ги изгледа за по-късно, но не съм пестяла време, обяснявала съм всичко. Не съм така. Много карти съм разгледала. Поне 2 часа е записа за картите. Друго, всеки, който реши да се включи в курса ми за синастрии, аз дори планирам да направя и по-голяма общност. На този етап има много общи неща, които съм планирала, нови проекти, по които работя, но достъп до Телеграм общност, в която можем да се обсъждаме различни казуси. Аз не винаги мога да се включвам веднага да отговарям, но винаги проследявам какво мога. Ако има въпроси, мога нали, да дам мнение или да разискваме теми. В Телеграм, защо там? Телеграм за сега могат да минават много големи файлове. Може да минават аудиофайлове, видеофайлове. Тази общност или тази група в Телеграм, тя има няколко раздела, има голяма библиотека от книги. Наскоро една от моите студентки беше пуснала, всеки може да се ги изтегли, астрологични книги, психологически книги. Който има нужда от достъп до тази голяма библиотека, с удоволствие ще я предоставя. Знанията трябва да се препредават, просто защото така сме устроени. Когато знаем нещо, трябва да го предадем нататък по другите. Така че подкрепа от общността винаги може да се намери. Бонус. Както ви казах, аз създадах един курс и голяма така
ядрото на този курс по асцендента да познаем какъв партньор привличаме едно видео съм ви отбрала от този курс, 22-минутен урок. Как по асцендента да разбереш какъв тип партньор човека срещу теб очаква? А, Подарък безплатно, ако някой реши и иска този курс по синастрии, предоставям го с най-голямо удоволствие. Ам, и друго, това е общата стойност. Само секунда, че аз не съм видяла къде са ми. Да. Общо взето това е, което предлагам като в моят курс за синастри. Основният курс е 5 модула, 29 видеа, бонуса за любовните триъгълници. Пак казах, там са и печатни лекции, практикумите на реалните карти, анализ с мен, да видите как аз анализирам, и бонус видеото за асцендента, който е голямата ми гордост. Много хубав стана. И така, за който желая да се включи, ще оставя... Между другото, цената на курса ми е 297 лева, евро, съжалявам, вече сме в евро, като специално за курса и специално съм го оставила за 3 дни, ще оставя цената да е 250 евро. Има време. В този период всеки, който реши да закупи курса, ще има това намаление. След това ще се го дигна на редовната цена. Смятам с времето, ако така възникнат нови интересни неща, този курс да го обновявам непрекъснато. Достъпът до курса е за винаги, в смисъл, той си е за вас. Може да си го гледате с ваш темп, да си записвате, да си го спирате, връщате. А, а, Просто е безграничен достъп, няма срок на този курс. А, и, ам, и така, това е за цената на курса и ще оставя линка долу в коментари. Който желае, може оттам да се включи. А, така. Имам още малко време, аз гледам да съм точна, 10 минути имаме, в които ще мога да отговарям на въпроси. Предполагам, че ще има такива въпроси, затова ще тръгна да отговарям преди да сте ги задали. Ако някой иска нещо да попита, с удоволствие ще отговоря. Първо, нужно ли е да имам предишни знания по астрология? Щом вече сте тук, аз съм сигурна, че имате знания по астрология. Най-малкото сте си правили хороскоп, най-малкото сте чели нещо, най-малкото сте се интересували. Но не е задължително. Защо? Защото обяснявам как се отваря една натална карта, как се построява, програмата, през която да се влезе, какво се гледа символите на планетите. Имам ли нужда от рождените данни на партньора? Сега, това е въпрос, на който имам отговор и да, и не. Сега, първо рождените данни като дата, нали, т.е. ден, месец, година, задължително трябва да имаме. Говорим за часа. Понякога и много често се случва да не знаем часа на партньора. Тогава правим следното. Върху вашата карта, когато вие си знаете вече часа, аз налагам картата на партньора. Аз виждам някакво взаимодействие, виждам аспектите, интераспекти, за които говорих. Кой на кого, как влияе, съвпадите какви са, нали? Тези неща се виждат. Вижда се какво той активира във вас. Това, което не можем, ако той няма час на раждане, е да видим вие в него какво активизирате. Винаги е добре да имаме часа на партньора, но ако го нямаме, можем да дадем все пак някаква интерпретация. И можем да дадем информация за връзката, така че аз много често го правя, защото понякога не знаят часовете на партньорите, така че го правим по този начин. Тоест, да, може без час на партньора, но без вашия час не може. Така да го кажем най-общо. Колко време или продължава курсът? Курсът продължава толкова, колкото вие решите. Видеята са относително къси, в смисъл такъв не са часове дълги видеа. Аз съм ги разделила така, че да бъдат лесни за възприемане.
Разбрах, че по-дългите видеа могат да изморяват човек, затова съм ги направила в формат, в който има 20-30 минути, има и по-кратки, има и по-дълги. Казахме, че има едночасови, двучасови, тези са когато анализирам картите на хората. Така че може да се гледате със собствен темп, няма нужда от време, когато имате нужда, тогава може да се го гледате. Нямам партньор, подходящ ли е за мен? Разбира се, че е подходящ. Може да разбереш защо нямаш партньор, например, и какъв тип партньор да търсиш. Пак казах, някои хора нямат никаква представа за това, някой път са объркани, така че хороскопа и синастрията и анализа на пети и на седми дом може да даде отговор какъв тип партньор ще привлечеш. Така. Така че ако имате още въпроси към мен, с радост ще ви отговоря. А, Вие а, нещо искате да ми питаш. Да, да, слушам те. Да, има ли такива лайвчета, в смисъл срещи по време на курса, в които да Да обсъждаме? ще обсъждаме нещата. Дари, не Да. съм предвидела за сега, но има и предвид, че аз планирам по-големи проекти, просто защото работя върху други проекти. Същевременно с това за сега консултирам, но да, по-нататъка планирам. Специално към този курс не съм предвидела такова, но ще имаме телеграм групата, в която, задавайки си въпроса, аз пак казвам, аз ще се включвам, когато имам време, защото през деня съм заета, консултирам, вечер работя по някои неща. Но винаги, когато има въпрос, аз ще влизам да отговарям, да ви давам насоки. А, По-нататък смятам да създам и такава среда, в която да влизаме. Планирала съм го да е месечно, но още когато не е създадено, не смея да говоря за него. Месечно да обсъждаме хороскопи. Искам да се структурирам сега курсовете. Започнала съм от любовта и партньорствата. Та нататък ще стигнем. Естествено, курсът ми за натална карта е достъпен. Аз още мъничко го доработвам. Който желае, може да се включи към него. Натална карта от А до Я е за човек, който иска да има общо понятие от астрология. Той е... Аз ще направя и за него вебинар, за да го представя в пълния му блясък. Защото оттам е самото начало, оттам се почва, оттам човек може да разбере искам ли да уча астрология или не искам, разбирам ли или не разбирам. И като отворя една натална карта, откъде да започна? Аз знам през какво съм минала. Когато започнах да уча астрология, дори бях завършила. Отварям наталната карта, започнах нали, да правя там на дори спомням, една жена беше дошла от дома, дето каквото и кажа, каже ми не е вярно. Значи аз съм учила почти 3 години и каквото кажа, каквото съм научила, цялото знание, което и приех, тя каза не е вярно. Не е вярно. Аз бях отчаяна. Така че да знае човек откъде да започне. Както ние имаме асцендент, външния вид, така и наталната карта има външен вид. Да я видиш какво означава. Така че това в курса за натална карта. Тук говорим конкретно за синастрията, за партньорския хороскоп. И така, пак казвам, ако нещо някой има въпроси, с удоволствие ще ви отвърна, ще ви отговоря. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен. Какво да пуснем сега? Ами аз само да кажа, че курса за натална карта е топ. Много е супер. И всички, които не са си го взели, наистина дава блестящ старт. И много разбиране и наистина на човешки език. Валята обяснява всичко, така че за мен беше изключително полезен. Благодаря ти, Валя, за всичко, което правиш. Наистина изключително много ти благодаря. Естествено, че този курс си го закупя, както всички останали. Да, Защото да. е много Даре, полезен. Даре, много ти благодаря. Значи, от сега официално ще поканя за следващия ми вебинар ти да ми бъдеш мой гост. Да ще направим вебинар за наталната карта, за курса за натална карта. Аз виждам и други момичета, които Благодаря. са с мен, Габи, и тебе ще поканя. Ще си направим едно хубаво парти в онлайн пространството. Ами, момчета, ако има, благодаря ви, че бяхте с мен. Благодаря ви, че бяхме по този начин. Аз ще ви, пак казвам, в линк ще пусна в чата. Само не видях. Ще пуснем или вече е пуснат. Да, мисля, че е пуснат линка. Да,
Благодаря, че е пуснат линка, а пък аз ще пусна и имейли с това, така че ще получите в утрешния ден. Благодаря, че бяхте заедно с мен. За мен беше истинско удоволствие и до следващия път ще ви пиша отново. До нови срещи и до скоро! Валя, и аз ти благодаря. Радвам се, че те видях на живо. Благодаря. Почти на живо, така да Ти се на живо. каже. Да. Чудесна вечер ви желая на всички. Беше удоволствие. Благодаря ти, Вили, ти се включи от Лондон. Благодаря, че беше тук при мен. И Винаги. имаме нови срещи. Да, до нови срещи. До скоро, момичета. Хубава вечер всички. Хубава вечер. Чао! Благодаря, чао! Чао!